Дишаме сериозно замърсен въздух в София. Какво показва европейският индекс за качество на въздуха по райони в столицата? Европейската комисия пренасочва 511 милиона евро за справяне с икономическите последици от коронакризата в България. Почина световно известният оперен певец Камен Чанев. Блестящият тенор си отиде след тежко боледуване от COVID-19. По света и у нас в 18 започва добър вечер. Сериозно замърсяване на въздуха в София. На места фините прахови частици са били няколко пъти над нормата. В същото време авария на магистрален тръбопровод остави стотици домакинства без парно. Всички подробности по двете теми ще разберем сега от Майя Димитрова и Алеша Шаламанов. Майя, първо към теб, какво показват данните за качеството на въздуха? Здравейте! В определени часове в София дишаме въздух с замърсяване до 4 пъти над нормата. Това показва данни на столичната община. Прогнозата на общината за утре също не е обнадеждаваща. Европейският индекс за качество на въздуха показва, че рано тази сутрин в Павлово и Надежда, където са две от станциите за измерване на въздуха, са дишали кислород с много лошо качество по техните показатели. Въздухът в София се измерва, както го казах, от 6 станции, като една от тях е в планината, една трябва да е тук на Орлов мост, но на практика временно не работи. Тук има само табло, което показва данните от Надежда. И нито една всъщност от станциите в момента не се намира в центъра на града, но да чуем повече подробности за качеството на въздуха в репортажа. Несъвършен, но достатъчно добър уред показва, че в момента тук има 4 пъти превишение на стойностите на най-опасните фини прахови частици. Навън е опасно, казва Стефан Димитров, един от доброволците на гражданската система за измерване на въздуха Air София. Нашите карти показват от няколко дни силно замърсение, замърсяване. Те светят в лилаво. Фините прахови частици и отровите, които са във въздуха, се смесват с водните капки на мъглата и много по-лесно проникват в нашите тела. В опит да намали замърсяването от общината ще проверяват строителни и промишлени обекти и призовават да не се използва твърдо битово гориво за отопление. Освен това, днес и утре ще се паркира безплатно на паркингите на метрото. Дървата и въглищата, на които се отоплява домакинствата, е един от основните замърсители. И когато това е смесено с лоши климатични атмосферни условия, допринася именно за това въздуха да бъде замърсен. Тези мерки не са достатъчни според гражданската платформа РБГ. Прашният и кален град и автомобилният трафик допринасят за тази ужасна ситуация, в която се намираме. Средно по 40 души всеки ден умират преждевременно от заболявания, които са свързани с фините прахови частици. Според скорошно изследване на Института по метеорология и хидрология, прахът от улиците е най-сериозният замърсител на атмосферата. Разбира се, прахът е много важен, но Столична община и тук работи активно. Тази прах се образува и от калните точки, които са идентифицирани. Това са междублокови пространства, в които има кални петна. Според прогнозата на Столична община, събота и неделя въздухът ще бъде малко по-чист. Днес данните за разпространение на коронавирус в страната показват още 3712 души носители на заразата. От направените 8820 PCR теста положителни са 42% от изследваните. В болница остават 6548 пациенти. Излекуваните са най-много за 24 часа до сега 2518 души, а в печалната статистика са добавени още 141.
Световно известният оперен певец Камен Чанев почина на 56 години. Блестящият тенор беше приет с коронавирус в болницата в Стара Загора. Преди дни негови близки и приятели търсиха спешно реконвалесцентна кръвна плазма за лечението му, но за съжаление той изгуби битката с COVID-19. Камен Чанев остави ярки образи на оперните сцени Фаида, Дон Карлос, Травията, Риголето и Селска чест. 45 роли, за които казваше, че всички са му любими, Камен Чанев покори големите оперни сцени в Европа, Азия и Съединените щати. На сцената на Софийската опера стъпва през 92-а като херцога в Риголето, по-късно става солист и на Пражката опера. Във Виенската щатс опера излиза като Дегрио в Манон Леско и Калаф от Турандот в Арена Ди Верона. Само преди месец изпя своя първи Отело на сцената на Старозагорската опера. Пълен обрат, обявената за първата в страната изцяло COVID-болница, Свети Мина в Пловдив, няма да лекува само пациенти с коронавирус. Причината – липса на персонал и апаратура и недостатъчен финансов ресурс. Решението беше оповестено изненадващо от община Пловдив, като все още не е ясно колко средства са похарчени за преструктурирането на здравното заведение. Още с идеята то да се превърне в първата COVID-болница в страната назря напрежение между местната администрация и областния кризисен щаб. Решението, че болница Свети Мина няма да обслужва само пациенти с коронавирус, е взето след пълен анализ относно възможностите на здравното заведение. Първо, тя е в центъра на града. Второ, тази болница няма паркинг. Тя няма подход. Прозорците на болнични стаи са над тротуара. Линейките, които и в момента спират, оставят болните на тротуара преди да бъдат внесени в триажа. Всичко това обаче било ясно още преди да бъде обявено, че Свети Мина става първата COVID-болница у нас. Още през март от общинския щаб са изпратили писмо до Здравното министерство, в което предлагат като подходящи за целта три други здравни заведения – Белодробна болница, Окръжна болница или Свети Пантелеймон. Нашето предложение не беше прието. И тогава, и във времето съм изразявал своето мнение против Свети Мина да бъде преобразувана като инфекциозна. Решението за това е взето единодушно от медицинския щаб още през април, обясних от областната управа. Аргументите бяха, че болницата е ниско натоварена, т.е. под 40%. Беше съставена комисия, която да провери лечебното заведение и реално се даде зелена светлина и категорично становище, че разполага с всичко нужно, за да бъде болница за прием на среднотежки пациенти. Според новата заповед на РЗИ и Пловдив, COVID-леглата в болница Свети Мина се редуцират от 137 на 60, тъй като това е обема, който може да бъде обезпечен. От болницата вярват, че ще се намери изход от финансовата криза, в която тя изпадна след като лимитите по каса бяха изразходени. Според ръководството в НЗОК вече търсят откъде да пренасочат нужните средства. Ще се намерят от други здравни заведения, които не са си достигнали бюджет и средства, така че да нашия свръх бюджет, нашия преразход да бъде финансиран. В същото време обаче няма яснота колко средства са похарчени за несъстоялото се преструктуриране на здравното заведение. Много от нещата са на отложено плащане, не можем сумарно да ви кажа, но сумата, която пролета се гласува от Общинския съвет, беше 270 000 лева. Дали в Пловдив друго здравно заведение ще бъде определено за изцяло COVID-болница, все още не е ясно. От понеделник две детски градини в столицата ще приемат деца на лекари, медицински сестри и санитари, които работят в COVID-отделения. Те са 124-та и 117-та. Градините се намират до големи болници, а целта е да се осигури спокойната работа на медицинските работници. Очаква се детските заведения да посещават около 80 деца. В Бургас три детски градини ще обгрижват децата на медиците. Там ще могат да ходят и ученици от първи до трети клас. 124-та детска градина в столицата е близо до големите болници Александровска, ВМА и Пирогов. От понеделник 168-те деца, които посещават градината, ще са вкъщи, но тук ще дойдат деца на лекари, сестри и санитари от COVID-отделения. От родителите ще се изисква декларация, че работят именно в такова отделение. Това е най-малкото, което можем да направим за българските медици. Няма никакви притеснения, екипите са готови да работят.
До сега в градината не е имало болни деца, надяват се и от понеделник да е така. Готови са с мерки за безопасност, подготвени са и ако дете вдигне температура, кашля или не се чувства добре. Ние го изолираме, имаме специален изолационен бокс, в който той изчаква, докато родителя не дойде, за да бъде детето прегледано от лекар. Тук са огорчени обаче от негативни изказвания в социалните мрежи. Защо децата на лекарите ще бъдат на детска градина, за разлика от тези на всички останали? Тези хора, които са на първа линия, хората, които са в болниците, именно те имат нужда да бъдат подкрепени и да бъдат гледани техните деца. Хората, работещи в болница, няма възможност да минат на онлайн работа. Те лекуват пациентите директно. В Бургас за децата на медиците отварят врати три детски градини в Меден Рудник, квартал Ветрен и комплекс Зорница, които са близо до болници. Към момента са записани над 40 деца. Ще могат да ги посещават и ученици от първи до трети клас, като с тях ще се занимават възпитатели от училищата. Детска градина Звездица Зорница ще работи и през нощта за деца, чието родители са на работа. Колегите директори от другите детски градини могат да насочат персонал за работа при нас, така че нямам притеснения по отношение на обгрижването на децата с педагогически и помощен персонал. Детските учители коментираха още, че затварянето на детските заведения за 3 седмици много ще затрудни родителите, но на първо място трябва да се запази здравето на хората. Без парно и топла вода при минусови температури се оказаха хиляди домакинства в София от снощи заради авария на магистрален водопровод. Алеша Шаламанов е на мястото. Алеша, здравей! Кои части на София са засегнати? Кога ще бъде отстранена аварията и в момента работи ли се на мястото? Добър вечер. В момента на мястото не се работи и в момента обаче повече от 20 000 души по изчисление на Топлофикация от кварталите Яворов, Редута, Подуене и части от Геомилев са без топла вода, нямат и парно. Причината е аварията на тръба, която се е спукала тук зад мен. Екипите на Топлофикация са дошли веднага, около полунощ започнали работа и са успели да отстранят. Преди около 30 минути от Топлофикация съобщиха, че аварията е отстранена. Топлоподаването обаче ще бъде възстановено поетапно, като първи жителите на квартал Геомилев ще имат топла вода. Очаква се това да стане около 20 часа и 30 минути. Как обаче премина деня в засегнатите райони, разказваме с оператора Ивайло Стоянов. Топлоподаването към над 900 абонатни станции в София е спряно около полунощ заради спукан главен водопровод. Седиме дебело облечени. Недобре при тая ситуация. И а пък без топла вода да не говорим. Безпарно останаха и училища и детски градини. В една от засегнатите забавачки се наложило да включат електрически печки в 10-те групи с около 180 деца. Като се притесняхме дали ще стигнат по една във всяка група, слава Богу, за сега държим в повечето групи около 20 градуса температура, само в една-две в по-старата сграда е около 18-19 градуса. Родителите бяха уведомени, че в градината няма парно и помолени при възможност да приберат децата си по-рано. В дома на Зорница парно има, затова решила да прибере децата си от градината по обяд. Трудно реагирах, честно казвам, защото работят вкъщи. Прекъснах си работата и така. Те са осигурили радиатори, стопили са стаите, но времето не е топ. Причина за аварията е корозия на 5 метров участък от водопровода. Има няколко язви в резултат на корозия в разстояние на 1 метър една от друга. Ремонти в района не е имало от построяването на топлопровода през 1988 година. Това е магистрален топлопровод. Те се сменяват горе-долу на 30-40 години. Топлоподаването ще бъде възстановено най-късно утре сутринта. За всички хора, които са безпарно, да повторя новината, че аварията е отстранена и е започнало поетапното топлоподаване, така че може да сте спокойни, че скоро ще се стоплите. Обвинената за убийството на двете си деца в Сандански, Кристина Дунчева, остава в ареста, реши Софийският апелативен съд. Дунчева не се яви в съдебната зала, предпочете да остане в ареста в Благоевград и беше представлявана само от адвоката си. Пред съда
той обясни, че клиентката му няма против делото да се гледа в нейно отсъствие. Не желая да се яви лично, тъй като не се чувства добре психически и явяването й пред съда би влошило състоянието й. Адвокат Алексиев обясни още, че Дунчева отказва да говори с него за вечерта на убийството. По време на мое присъствие преди два дни в следствения арест, полицейските служители от ареста ме попитаха в състоянието, в което те са чели, че се намира, редно ли е да пътува до София, да проведа беседа с нея, да разбера лично от нея как се чувства и да вземем съответното решение. Просто единствено и само като съвет. Тя сподели с мене, че психически не се чувства добре и така изглежда според мене, но аз не съм нито психиатър, нито специалист, който може да твърди едното или другото. След три дни дебати депутатите приеха окончателно закона за държавния бюджет за следващата година. Законът влиза в сила от 1 януари 2021 година. В преходните и заключителните разпоредби днес парламентът гласува помощите за деца, както и данъчни облекчения за гледане на дете. В бюджета парламентът одобри данъчни облекчения за всички родители. За едно дете ще се получава 450 лева данъчно облекчение, за две 900, за три 1350. До сега данъчното облекчение за едно дете беше 20 лева. Освен това, родителите с най-ниски доходи ще продължат да получават добавки. Семействата с доход до 410 лева ще продължат да получават сегашните добавки за едно дете 40 лева, за две 90, за три 135 лева. Новост е и, че през следващата година учениците не само в първи, но и в 8 клас ще получат еднократна помощ от 300 лева. Финансови министър Кирил Ананиев определи бюджета като адекватен икономически отговор, който ще осигури финансова стабилност. Окончателно приетият от парламента закон за държавен бюджет на Република България за 2021 година са намерили място, голяма част от вижданията на всички нас за финансовата рамка за следващата година. Това е така, защото всички имаме разбирането, че трябва да отговорим на предизвикателствата на COVID-19. Знаем за притесненията на хората, за здравето им, за здравето на тяхните близки, за работата им, за доходите и за социалната сигурност. Знаем и за притесненията на бизнеса. Тези проблеми са надпартийни и този бюджет не обслужва партийни интереси, а изцяло е насочен към национални интереси. 511 милиона евро за България одобри Европейската комисия за справяне с икономическите последици от кризата с коронавируса. Това стана възможно след изменение на българската оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност». Финансовата подкрепа включва безвъзмездни средства за оборотен капитал за микро и малки и средни предприятия, капиталови инвестиции и гаранции по заеми. България е една от първите държави членки, които се възползваха от инвестиционната инициатива в отговор на коронавируса, каза комисарят по сближаването и реформите Елиса Ферейра. Според нея тези средства са за краткосрочни мерки. В бъдеще страната може да продължи да се възползва от допълнителна подкрепа за икономическото си възстановяване след кризата. Полският сенат поиска от правителството да оттегли ветото върху бюджета на Европейския съюз, което то наложи заедно с Унгария, заради клаузата за върховенството на правото. Макар и с минимално мнозинство беше приета резолюция с